Просто нямам думи. Евро, пак сме бедни. Виж, мизерия, нека да заснема да видят какъв труд е накрая пак на безценица. Вода няма от една седмица. Вчера я пуснаха, магистрално били я спрели, обезвъздушиха водата да може да доди и това такова обезвъздушаване. Днеска пак няма никой. Кола ти кажа, мизерия от всякъде, ама на безценица взимат всичко, не виж? Колко овце имате? 220. Как, нали трябва да се дои, трябва вода, да има за всяка една нужда. Кой го интересува? Има си кметица, ама тя не е интересува. Тя да вземе заплата, пък тя не е от село. Дори не е от село кметица? Ми как ще от село? Каварна ли? Каварна. А уж хората, нали, живеят на село, да гледат животни. Да гледат животни. А то няма дори елементарни условия. Като нагледат ние как мизерстваме, кой ще дойде да се хване да гледа нещо, бе? Иначе мислиш, че няма да има хора, де ще гледате. Ако имаш файда от цялата работа, като нямаш, каква ти е файдата? За какво да се блъскат? Агни без пари, мляко без пари, блъскаш се за този духа. И накрая джоба празен. Каква ти е файдата по цялата работа? По-хубаво закриваш всичко и зато и никой няма и да гледа. А вълната? Едно време си спомням, че дядо я продаваше. Волна, кожа, всичко се взимаше. От агнето овцете бяха най-доходните. А сега? Сега. А като си купуваме скъпи обувки, пише агнешка кожа. Откъде я взимат? Откъде? Не знам. Дали изобщо и кожа. Ти казвам. Думи няма вече. После ще снимаме, да ти каза, че къде като че е вълната. Тя горе там пуши от татък. Ти ще я запалил? Запалих, какво да я прави? Кой ще я прави? Другата вълна идва. Може да я ходя да я хвърлям, знаеш какво става, чакали, макали, пръскат вълните, ако я хвърляш някъде с поезд, става ли? Къде да я слагам тази вълна? Паля и толкова. Право срамота. Клечката, кибрита, даваш 1000 лева да ти ги острижат и 1000 лева ги палиш. Да бе, така си е просто. Който да такова да ми каже някой, че я складира, какво ще я правиш? То стана колко години не я изкупуват изобщо. Али преди поне за 20 лева я взимаха, да кажем, вземеш 2 кутии цигари, ами сега и той вече няма. Да изобщо. Пълна трагедия сме. И животновъдството си умира, така, свършваме ни. Кой колкото може да остиска, ще остиска и това е. А след 10 години няма да има изобщо кой да гледа. То няма да има село, няма да има хората. Кой ще гледа? За кого да гледат? Кой да им гледат? Значи не е печелившо? Не. Само труд? Труд, мизерия, и любовта към животните. Да, той ти остава. Той е цялата работа. Уж да нямаш шеф на главата си, да нямаш те не са мои, бе, те са техни. Как можеш да ми искаш пари да си купиш камион, да идваш да ми взимаш млякото на безценица? Къде го имат министр? Никъде. А млякото къде го давате ли го? Продавате ли го някакво малко? Давахме го на Караколев. Миналата година на него сме го давали, ама тази година не знам даже дали ще ми го плати. Как да ходя да му го дам? Как да отида? Да дояда щупя ръцете и накрая да чакам за 2 керливи лева да ги взема. И той я ги даде, я не ги даде. Аз кой ще правя по-хубаво? Доя се направя малко силини на тост на оня да дадем на приятели, който иска и ги прегаря. Но толкова не, аз се занимавам с глупости. От деца искат там да си взимат мляко. Нали внасят от Румъния, от всякъде да си взимат. И сега пак не си намерили министърът на земеделието, намерили ушни марки, пърлени и стои. И сега го четах. Пълно. И как влизаш там, нали, шарки, марки, значи може, пък за нас нямат цени. Изобщо. Не знам. С гел пък за нас болни животни, да си ги избиваме. Ама как дойде на тебе да ти вземе агнето за 7 евро или за там, за колкото вървят сега, като те ви кажеш, да ще взема от Румъния за 4 евро? Как няма да го даде румънец за 4 евро, като той е задоволен от всичко? От всичко. Те им, даже и на кучовите им плащат, пак аз водят мисъл, пък къде отиват парите никъде. Гърците взимат само, ние нищо нямаме. И ние кирливи субсидии, дед ги дават на 3 пъти, на 5 пъти, като не можеш да свърши работа. Каква ти е файдата? Никаква. Изнемогваш, заеми и докато ги вземеш, ти отиваш, ги връщаш и пак си на нулата. И за какво да ги гледам тези животни? Има ли смисъл? Никога. Няма да я са кекнеш това. А сега в момента видите ли овцете или не? Не, сега не съм почнал, но ще почвам. Мисля да почна понеделник, вторник да почна да ги доя и ще давам на който иска овче мляко. Има хора да се обаждат за овче мляко, да си им го дам и ще ги доя до когато тя може да прави сирени и т.н. Защото ние нямаме двама човека сме, нали виждаш, защото тук
като трябва работна ръка, ама той тих го няма. Двама човека за такова голямо стопанство. Да. Работна ръка няма. Не, няма. Идват, бягат, стоят по един ден, по един месец и спащат пътя и заминават. Не им се работи. Не. Тежка работа. Даваш му квартира, ток, вода, телефони, интернет и храна му даваш и пак не стои. Значи повече трудности, отколкото улеснение от държавата. Не, държавата. Аз чакам на държавата. Какво ми дава държавата на мене? Нищо. Тя взима, не дава. Тя взима. Тя ми дава. Айде, двиячката отива. Двиячката отива. Праварката в левия ъгъл.